Честно, напоследък се чувствам изключително напрегната, не мога да кажа на 100% на какво се дължи това. Може би някъде на това, че обществото ни насажда идеята, че трябва да сме перфектни във всяко едно отношение. Социалните мрежи затвърждават това наше усещане, тъй като там всички имат перфектна кожа, перфектен живот, перфектно семейство, всичко абсолютно е перфектно. Та стресът в живота ми наистина се увеличи многократно и реших да се поинтересувам малко на тази тема, да опитам различни техники и тактики. Мога да кажа, че за сега намерих общо около 8 мисля, че са, които на мен лично ми помагат. Не мога да кажа, че винаги използвам абсолютно всички, разбира се, че ги редувам. Понякога път тази техника може да ми помогне толкова ефективно, колкото предния път, но това не означава, че я премахам изцяло, просто преминавам към следващата и съответно по този начин се старая да намеря идеалния баланс, не доколкото мога в живота си. На първо място, според мен, вече може малко косвено го засегнах в този момент, не трябва да вярваме на всичко в социалните мрежи. Според мен трябва максимално да минимизираме престоя си в тях. Например, аз съм си поставила таймер долу-горе от около 30 минути. Естествено, че на моменти, примерно, мога да поискам малко повече, има малко повече свободно време. Трудно семейството може конкретно в момента да не е с мен. Мога да си го позволя, нали, хора сме. Не мога да кажа, че съм перфектна и идеална от всяко едно отношение, нито пък вече се стремя да бъда такава, тъй като това допълнително създава изключително огромен стрес при нас, хората, които няма как съответно да сме такива. Бърза метка. Който преброи колко път съм казала съответно това видео, просто може да играе с приятелен екс, защото както и да е. Другата техника, която лично аз използвам, е дълбокото дишане. Идеята в случая е, че когато се усеща напрегната, стресирана, просто си поемам дълбоко дъх, дишам, броя до 10, старая се да се успокоя, старая да се мисля, че реално погледнато проблема, който имаме и често ние го раздуваме наистина до такава степен, че както се казва, правим в мухата слон. Именно в такива моменти, за мен най-хубава техника, поне за момента, е дишането. Просто 10 секунди ми трябва да осмисля, да преосмисля, че това не е проблем, това просто трябва да го приема и да го отпусна, колкото и тъп може би да звучи конкретно в момента, но на мен това ми помага. Ако искате, опитайте и ви, може при вас да ви помогне да ви откликне този начин. Другото нещо, което често използвам, са малките разходки. Когато се усетя съответно стресирана, напрегната, просто си мятам буквално първото нещо, което хвана от шкафа и излизам. Ако трябва да ще направя една обиколка, мога да отида да си купя примерно кафе. Просто буквално 10 минути да подишам чист въздух. Доказано е, че чистия въздух наистина ни помага да се справим с стрес, с напрежението и да се чувствам наистина по една идея по-спокойно. Другото нещо, което аз прилагам в ежедневието си постоянно, и т.е. всъщност още и преди да се старая да минимализирам стреса и усещам, че ми наистина ми помага, е организацията на времето. Не ви откривам топлата вода, предполагам, че голяма част от вас го правят, но ако не го правите, просто опитайте. И също така, примерно, аз записвам някакви много дребни неща, които в момента се опитвам една идея да променя, да си вградя такива полезни навици, като например пиенето на 2-3 литра вода на ден. Просто даже в момента имам една чаша, това ми е четвъртата, а сега е 11 и нещо. Мисля, че се справям доста добре. Една бърза вметка. В момента чета ето тази книга "Атомни навици" на Джеймс Клиър. Книгата е много хубава, мога да ви препоръчам просто с две ръце и крака. Всъщност се чух в подкаста Double Trouble на Илана Йоко и Любо Жечев, мисля, че беше. Има още някои книги, които са препоръчани, но не съм ги чела. Едната е "Зовът на смелостта" и другата е 4... не мога да се седя. Няма значение, ще ви ги напиша някъде в описанието, да може, ако ви е интересно, да видите съответно книгите. Следващо нещо, което на мен много ми помага, е споделям с приятели, колкото и може банално да звучи за някои. И тази техника, но когато един вид отпуснем напрежението и просто го споделим с някого, споделим нашите емоции, чувства, нещо, което ни притеснява, ние се чувстваме много по-спокойни, започваме да се чувстваме много по-спокойни. Естествено, не прегам приятелите си 24/7 да им споделям как се чувствам, но когато днес не се почувствам напрегната, мисля, че няма нищо лошо да се обадя, да чуя приятеля ми, да пием по едно кафе, да си разкажа нещата, които съответно ме притесняват. Видеото спря, аз не усетих, говорих си около 10 минути сама със себе си и в един момент сетих, че камерата ми записва до 10 минути видео в 4К. И най-вероятно доста дълго се моля, както и се оказа. Направо ще продължа всъщност към другата техника, а именно mindfulness. Наскоро научих за нея, започна да я прилагам активно, а именно това означава, поне доколкото аз успях да разбера, да се наслаждаваме на момента и на мига, да спрем за малко, просто да дадем пауза и да забравим за всичко, да се опитаме да ограничим мозъка си абсолютно от всички неща, които ни окръжават,
без да мислим, ама спрях ли прането, ама изключих ли пералната, ама какво имам да правя нататък и така нататък и така нататък. Просто за малко да се починим от всичките тези неща, които ни напрягат през целия ден, тъй като когато станем големи хора и сме отговорни, много задачи имаме естествено. И исках да кажа, се забравя мисълта за предния път. Добре. Най-общо мога да опиша тази техника, тъй като все още чета за нея, да се насладим на мига, на момента и да се дадем пауза. Това е. Следващата техника, която на мен поне ми помага, е хоби или някаква креативна дейност, нещо, което ви харесва и ви зарежда, дали ще бъде рисуване, дали ще бъде ходене на танци, каквото и да е. Примерно аз преоткрих за себе си отново четенето на книги. За мен може да видите една много малка част от колекцията ми. Имам на всякакви теми, от научна литература, стигайки до класика, любимите трилъри ужаси на всички, имам криминални, имам просто книги за живота, които те карат да се почувстваш наистина, не знам, супер приятно, не мога да го опиша. Бих препоръчвам между книгите на Фредерик Бакман. Много са готини, просто не знам, това е любов с пръв поглед. Следващата техника, която малко засегнах в началото на видеото, е хидратацията и здравословното хранене. Като цяло мога да кажа, че никога не съм се хранила с много мазна храна, с някакво огромно количество на фастфуд. И то не защото не го обичам, а като цяло нямаше култ на тази храна, примерно в моето семейство. Не знам, не изпитвам такова чак удоволствие да се храня постоянно с такъв тип храна. Да, мога да си позволя Макдоналдс веднъж на 3-4 месеца, но до там кола също обикновено с Макдоналдс върви в комплект, нали? Но не е някаква фикс идея постоянно да се храня така, но въпреки това мога да кажа, че не беше и най-разнообразното по-скоро хранене. И последно време започнах една идея да се опитвам и това да подобря, без някакво маниачаване, тъй като разбирам, че темата е доста обширна, темата е трудна. Не мога от днес за утре да просто штракна с пръсти и да започна да се храня здравословно, да знам колко точно въглехидрати, мазнини, да приемам точно кога, как и така нататък. Просто се старая по-малко нали, да задълбочавам темата, като например в момента закусвах, което според мен е доста по-здравословно, просто препечени филийки с някакъв салам отгоре, без значение въобще, че този салам може да съдържа и грам месо вътре, както и да е. Например, днес закусвах яйца, филийки с пастет от авокадо, домашен пастет от авокадо, така го наричам аз. Дали се нарича така или не, няма значение. С пастет от авокадо, отгоре яйца и също така, как се казваш, йогурт от овес, с малко чия, с малко мед и с ягодки. И това ми беше всъщност закуската и естествено водата, която вече, както ви казах, пия вече около 2 литра съм изпила за днес. Не се изманячавайте, не прекалявайте, тъй като ако пък започне да вкарате изключително много навици в ежедневието си, може напротив да постигнете обратния ефект, да се върнете не просто от правна точка, а дори още по-назад, по-малко. Няма как да стане наведнъж, целият живот е пред нас, сега не го разтягайте прекалено, нали, да спирате даден лош навик 3 години, нали, не говоря чак за такива неща. Много граници, нито в едната крайност, нито в другата. Следващата техника и мой съвет, и последния за днес всъщност, е добрият сън. Аз право мога да кажа, че се родих. Всъщност това го спазвам от 2 седмици, който е изключително малък срок, осъзнавам, но все пак кожата ми се преобрази, емоционалното ми състояние се стабилизира, стрес се намали в огромно количество и мога да изреждам още и още ползи, но като цяло нека ги сумираме в тези 3 основно, а именно лягането на време. Просто вкарването на един режим в деня ми, като например, при мен как аз реших да направя, лягам си между 10 и 11, това е абсолютният минимум, като имам предвид между 10 и 11, в 11 вече съм приключила с абсолютно всичко. Изчистила съм се, измила съм си лицето, изчела съм книга, примерно чета тогава също половин час някъде при лягане и съм приключила с абсолютно всичко. Сутринта ставам между 5 и 6. В момента нямам още конкретна твърда цифра, примерно лягам в 10, ставам в 5, тъй като ми е много сложно и винаги успявам. Както ви казах и по-горе, опитвам да не се вкарам някакви много ограничени рамки, тъй като усещам, че тогава стресът ще ми дойде в повече и видео мен ще се окаже точно обратния ефект, вместо да намаля стреса, аз ще го увелича. Така че за момент така се чувствам комфортно и ще продължа някакъв период, да кажем от около месец. После идеята ми е да фиксирам лягането в 10, т.е. наистина абсолютното лягане вече приключва всички други процедури, които ви казах преди това. И съответно ставане в 5 и това мисля да правя абсолютно през цялата година.
И сега мога да си позволя да отида да изпия, да кажем, да отида на клуб с приятели веднъж на 2-3 месеца, нали, да си легна примерно 12, нали. Не говорим за такива чак неща, че не може да излезе с приятели и да ограничиш едва ли социалните си контакти, но все пак мисля, че този навик е изключително полезен и е даже ако трябва да избера 3 навика от тези, които ви казах, може би бих избрала mindfulness, да останем сами със себе си, просто да се насладим на момента, пиенето на достатъчно вода на ден и здравословното хранене, втория навик, добрият сън и може би четвъртото бих избрала дълбокото дишане, тъй като наистина много ме успокоява и ми дава възможност да преосмисля доста бързо момента и да усетя, че това, за което се ядосвам в дадената ситуация, е просто изключително дребно и не е важно на фона на всичко, което наистина може да се случи сериозно в живота ни. Благодаря, че ме гледахте. Целувам ви и до следващия път!